Защо е гръмна? Няше отвори сейфа, не речук показа. Тя пари не може бензина да си платиме. Шиван я компютър бил стар и блокирал. Е, това блокирах и аз, ясно? Тя не каза Шиван. Да рефразирам. Вяра ми се обяснява, карай бе! Натисни я тази бричка бе, карай! Да ти искам я бе! Внимай, мъж с куче! Прегази кученцето. Днеска не им е било ден. Е, все пак можеш да заобиколиш. Разкарай обувката от стъклото. Чир стрети номер, твой размер. Как му жабе е? От кога ви чакам? Зурли връзни! Мамицата! Мамицата! Вие сериозно ли? Да ме виждаш да се смея. Аз съм на 25. Имала съм 4 връзки. Всичките приключиха заради тата по болест на кръвта. Погледни ме. Никога не знам кога ще започне да се надува балонът. Никога не знам кога каляската ще се превърне в тиква. Странно. И той те нарече пепеляшка. А за деца дори не смея да мисля. Това с децата не е гаранция и при напълно здрави родители. Моите със сигурност ще наследят болестта. 90%, да. Но все пак има някакъв шанс. Нищожен. Вие всъщност пациент ли сте? Тука ми е добре! Ясно! Махай се! Добре ви е, значи. Добре име! Махай се! Чакай малко. Кога я сложи? Стой там! Не ме пипай! Зад стола има врата. Отключена. Ма ти ако искаш си пусни телевизора, той и сериалът ти след малко започва. Чакай! Можеш ли да ми го пуснеш? Премълчавате ли нещо?